Здравейте! Казвам се Станислав Димитров. Вече 8 години работя в сферата на SEO и Pay-per-click рекламата. В момента съм маркетинг менеджер в дигитална агенция Hop Online, която е сертифициран Google AdWords партньор и SEO Most препоръчана компания. Обслужваме клиенти от САЩ, Великобритания и България. Всички сте виждали рекламите в Google. Те са доказали като едни от най-ефикасните инструменти в онлайн маркетинга. На моята лекция на семинара ще ви запозная в детайли с рекламната платформа на Google. Ще ви покажа кои статистики са важни, как да следите основните показатели. Ще ви дам ценни съвети как да използвате всички налични приложения за подбор на ключови думи и сайтове, за оценка на трафика, десктоп приложения за работа с платформата и още много други. С какво интернет се отличава от другите рекламни канали? Измерването. Защото в интернет рекламата всичко се измерва прецизно. Conversion Tracking опцията на Google AdWords предлага именно това, а в допълнение с синхронизацията в Google Analytics информацията става безценна. Ще бъде интересно, обещавам ви. Заповядайте!